Здравейте! Днес ще ви представим един пистолет от серията Екол. Решихме малко да поразнообразим и да не показваме вече белите листове, а природата, която е за нас. Така, днес ще си поговорим за ето този пистолет, който се води под наименованието Екол Firat Magnum от турската фирма Екол. Да започнем с пистолета. Много масивна изработка. За начало 15 заряден пълнител, който съм го заредил само с 10. Влиза перфектно, но само ето тук, ако може да се види, има един луфт от 1 мм. Ето така на камерата, който малко дава луфт. Ето тук така, но това не е проблем. Предпазителят двустранен, да е по-удобен. Това затворната задръжка. И съответно, погледнете колко излишно място има. Но за да се постигне големите габарити и теглото, сега ще кажем теглото. Теглото на този пистолет е 1 кг и 100 грама празен. Ето така се презарежда. Само да не изгубя патроните. И ето така застава на затворната задръжка. Лесно може да бъде изваден пълнителят, ето така. Не засича, не пада. Пада лесно, т.е. затворната задръжка изпълнява своята дейност перфектно. Този пистолет има и двойно действие на спусъка като револвер. Ето така. Но няма да цъкам, защото в момента ми е нов и да не подбивам ударника. Може и с пълнителя да се активира задръжката, но е малко по-трудно. Ето така. Пистолетът лесно може да се разглоби посредством ето този винт. Ето така се завърта. Препоръчвам ви, когато си го купите, не бързайте, не се изнервите, че не може да се разглоби. Това защото е много груба изработката. Ако дръпнете... Чакайте малко. Дърпа се така и леко нагоре и той влиза. Ако дръпнете прекалено назад, може и да не излезе. Но това ако е по-нов. Възвратната пружина, съответно и тази част, и ето тук още една, която не искам да изваждам, защото може да се загуби в тревата. Погледнете какъв внушителен размер. Дебелина на стените на рамата. Около 5 мм всяка. Цевта е изключително внушителна, като на въздушна пушка е. И ето така, готов е. Пълнителят има много причудлива форма, ако може да се види. Ето така. Зарежда се както всеки газов пистолет. Няма голям луфт, около 1 мм. Пасва перфектно. За подробност става перфектно и за лява, и за дясна ръка. Ето тук, по принцип аз съм левичар. Така и така. Лесно може да се борави с двете ръце. Сега ще направим един изстрел. Пистолетът работи отлично. Когато го сложите на предпазител, рамата се заключва и не позволява презареждане, но можете да вдигнете петлето. Съответно и не позволява на спусъкът да се движи, той пропада. С едно движение вече можете да вдигате
да вдигате петлето, за да може да стреля като револвер и съответно да го презареждате. Ето така. Цената на този пистолет е от 87 до 90 лева. И единственият проблем е, че е много широк и трябва да сте с доста големи ръце. Ето тук може да се види как работи механизма. Копчето е, едната му част е изнесена ето тук, за да може лесно и бързо да излиза. И какво можем да кажем? Това беше Екол Фират Магнум 9 мм.